Какво е? GTI 5, ама... Некой друг път. Нали, понякога трябва да правиш неща и на сила. Както казали хората. На пъпетир. Да. Ме, играта, какво ти кажа? Играта е... Не, ме ми изглежда забавно. Играта е... Но не знаеш, за всеки влак си има пътници. Играта е... Така за по... По-колко хора, които обичат фънт, някакво такова. Не знам как ги определят тези хората. Айде да кажем за по-малките геймъри. Да. 10 годишни и така нататък. На мен лично не ми издържаха нервите, прекалено е цвет на играта. А, така. Нещо друго ще поговорим за играта, защото мисля да е това. Добре, ето, това си коя игра мога да очаквам от тебе следващия път? Следващия път? GTA 5. Едва ли. Едва ли, нали? Ще има един много голям труд. Така беше много готино, прибирам се, отварям си кутийката. И пъпетир. Човек, буквално 10 минути седях и не знаех какво да кажа. Така е, така е. Пак да напомня за всички вас, имаме пат, който ще раздеме голямото Speed Edition, подписан от целия екип на Afrika TV, включително от къвърът Dot Seed, My Sword, Ghost Raccoon. Мене, код се това, Моро, Мивси и разбира се, това са подписите същност. Имаме много тениски на Afrika Key чейнове, падове подписани от звездите от LCS, както и два пада на SK, един пат на RockCut, един на SteelSeries, iSmart и разбира се 16 гигабайта невероятна RAM на 2400 Hz, въобще брутални изрощини. Време да направим кратка пауза, като веднага след това се връщаме с другата част от програмата ни. Но не дейте да забравяте, че Кавардоси все още е тук и ни предстои нашия Old School с него, но докато започне той имаме още съвсем малко неща, които трябва да покажем.